Здравейте, мои познати и непознати ученици! Аз съм Таня Дечева и съм преподавател по история в професионална гимназия по дизайн Елисавета Вазова в София, столицата на България. Заповядайте, влезте, деца! Бързо, елате! Здравейте! Здравейте! За стол, повя! Ключи го дай! Здравейте! Днес ви каня на един различен урок. Елате с мен и с моите ученици от 8 Б клас в нашата хвърчаща стая. С нея ще летим във времето и ще присъстваме в реални исторически събития. Хайде, изхвърчаме! Забелязахте ли тази статуя? На кого е тя? На гръцката богиня София. А богиня на какво е София? А защо нашата столица се нарича София? Защото Защото минало и съвремие живеят в хармония. А забелязахте ли какво държи в ръцете си гръцката богиня София? Държи сова. Да, защото совата е символ на мъдростта. България е единствената държава в Европа, която повече от 1300 години е съхранила своето име. Тук, в нашите земи, се намират паметници, датирани на повече от 7000 години. Тук са преминали различни народи и са оставили богата култура. Нашата хвърчаща стая ще ни върне назад във времето и ще ни срещне с праисторията. Древна Елада, Римската империя,
българското средновековие. Деца, пропускам ли някой от нашите предци? Да, госпожо, траките. Разбира се, траките. Темата на нашия урок са траките. Траките и до днес са най-загадъчната цивилизация на античния свят. За тях бащата на историята Херодот е написал: тракийският народ, след индийският, е най-многобройният народ от всички народи. Древногръцкият и римски изследовател Страбон оставя интересна информация за тракийските племена и е написал: цяла Тракия се състои от 22 племена и тя може да свика, макар и да е твърде изтощена, 15 000 конника и повече от 200 000 пехотинци. Одриси. Най-могъщото царство на траките, това е Одриското царство. Деца, погледнете надолу. Виждате ли това изкуствено създадено езеро, наречено Копринка? Да. Да. Под неговите води се крият руините на един уникален град от античността, от 4 век преди Христа. Това е столицата на големият тракийски владетел Сев III Севтополис. Искате ли да го разгледаме и да се гмурнем във водата? Аз съм долу. И аз съм. Чакайте. Първо ще влеземе в музея. Може би мислите, че ще ви е малко скучно, но ние ще имаме уникалния шанс да срещнем един изумителен човек. Госпожа Мария Чичикова. Тя е съпруга на откривателя на този прекрасен град, наречен Севтополис, професор Димитър Димитров и техният син Камен Димитров. Ето тук личи надписа, тук личи името на града Село Тополей. Село Тополей. От 1948 година разкопите започнаха до 53 октомври не знаехме как се казва града. Но при разкопките много внимателно всяка бучка пръст се преравяше и открихме много монети от Сев III. И затова допускахме, че може да е Севтовия град. Но го наричахме Севтодава с тракийското название за град. Професор Димитров винаги е казал и ни е учил, че не може да има могили, не може да има погребения без селище. И още първите седмици, първите дни на разкопките на могилите, той седна тука, видя един единствен бял камък. И понеже винаги си носеше мотичка, почва да разчиства около камъка и вижда, че камъка лежи върху стена, каменна стена. Професор Димитров описва находките от една гробница в присъствието на командирите и той с кепел бригадирско. Всички бяхме с бригадирски дрехи. Тук може да видим как изглежда един професор по археология около 1950 година. Нали, почти като Индиана Джонс. При завоя на река Тунджа, близо до село Копринка, Казанлъшко, след 7 години упорит труд, бяха открити и почти напълно разкопани останките на Севтополис. Това е първият тракийски град, открит от археолозите. Градът е бил здраво укрепен, с дебели 2 метра крепостни стени, градени с ломен камък и кал. Със своя градоустройствен план, храмове и обширни жилища, с богата архитектурна и скулптурна украса,
Градът Севтополис опровергава тенденциозните твърдения на старогръцките писатели за ниската култура на траките. Значи обърнете внимание на плана на Севтополис. Този петлъгълник, това е така наречения Хиподамов план. На плана на Хиподам, архитекта Хиподам от Милет. От 5 век преди Христа всички гръцки градове са спазват този план. Крепостните стени с 7 кули, 3 порти на северо-западната, на юго-западната, на северо-источната стена и вътре в този ъгъл е изградена укрепената царска резиденция, царски квартал. Значи, това е бронзовата глава на Сев III, която е намерена пред неговата гробница в голяма косматка. Полага се, че първоначално тя е принадлежала на една бронзова статуя в цял ръст, която се е издигала в двора на царския комплекс. Заедно с венеца, много интересен също екземпляр, златен венец с форма на дъбови листа и с жълъди. Венец е символ за божественост. Но възможността главата да е от статуя на Сефт е доста правдоподобна, защото главата показва черти много близки до портрета на Сефт върху монетите му. Това е един интересен колаж. Виждаме 2 портрета фактически на Сефт III. Това е познатата глава, която коментирахме преди малко. А това е портретен образ на Сефт, изобразен върху негови монети. Определено става въпрос за една и съща личност. Деца, най-голямото доказателство за могъществото на Одриското царство са монетите. Те се намират по всички търговски и културни пътища, разположени между земите на траките и другите народи от античността. Някой от вас знае ли какво е нумизматика? Това е наука, която изследва произходът и пътят на монетите. Точно така. За произхода и пътя на тракийските монети ще ни разкаже доцент доктор Камен Димитров. Пред тези витрини, които виждаме пред нас, е подредена изложба нумизматичното богатство на Казанлъшкия край. Този ред от 5 монети, това са всъщност сечени от Сев III. Вижда се на една от тях надписа Селту, нали, значи монета на Сефт. Така, тук виждаме електронов статер, значи монета на Кизик с тегло около 16 грама. Това е сплав от сребро и злато. Тя е сечена в първата половина на 5 век преди Христа. За Кизик само да спомена, че това е град на северния бряг на Мала Азия. Много известен търговски център. И показва един наистина търговски трафик, който се осъществявал от днешната Казанлъшка долина, по речния път Тунджа, Марица и надолу към Малазийското крайбрежие. За траките никога не е имало граници. Те са населявали земите на днешна Турция. Нека да се запознаем с професор Уфук Баш Арık от университета в Истанбул. Ben arkeolog doktor Ufuk Baş Arı. 18 yıldır gönlümü Trak kültürünü araştırmaya verdim ve araştırmalarıma Oppidum ve kutsal alanlarla derinlik kazandırdım. Trak kültürüne ait büyük kalıntı Kutsal Kale Vize Oppidum'a hoş geldiniz. Umarım ki bu evrensel kültür hak ettiği bu değeri zaman içinde bütün dünya milletleri yahut da Balkan milletlerinin arkeologları ve tarihçileri tarafından yapılan çalışmalarla elde edecektir. Çok teşekkür ediyorum. Ne mutlu bana ki gönlümü Trak kültürüne vermiş bir arkeolog. Това е град Севтополис. Виждате съвременна възстановка на града, от който до днес са оцелели неговите руини. И те са под вода. Хайде да ги видим. Естествено,
Наш водач може да бъде само капитан на подводница. През лятото на 2007 година прочутия канал Discovery Channel бе заинтересована от културно-историческото наследство, особено тракийското. И научавайки, че в язовир Копринка има потопен древен град, столицата Севтополис, реши да заснеме филм. Като за целта ни помоли да сканираме с тази апаратура дъното на езовир Копринка, за да видим дали останките, които са доста релефни, с височина над 50 см, са затрупани от тине или все още съществуват незарити. Бяхме изненадани да видим, че въобще не са засипани с тине. Ето в този край има известни такива вълни по пясъка и тината, които се образуват от течение. Но града си стои до ден днешен там и би следвало да се помисли какво да се направи, за да се покаже да туристи от цял свят. Аз съм сигурен, че ще бъде много интересно да го видят. Вече сме на дълбочина 20 метра. Виждате ли? Под нас са руините на Севтополис. Ние сме първите, които ги виждаме, след като са потопени преди 68 години. Но те ще станат достъпни за всички, когато бъде реализиран проект, който ще върне Севтополис за нов живот. А сега, като част от този проект, ще изгледаме танцът на траките, защото всичко е възможно. Свършащата класна стая!